Аз съм много по-рационален от най-рационалните хора и много по-научен от хора, които имат титли в дадена научна степен и мога да бъда по-откачен от най-големият шизофреник и то да го подкрепа с факти. Но всичко това са хипотези, всичко за каквото говоря са мои лични хипотези, а не налагане на мнение. И за трети път да се опитаме да обобщиме. Мандела ефект стана популярен точно след смъртта на бившия президент, затворник, борец за човешки права, Нелсън Мандела. Тогава вече имаше социални мрежи и милиони, като казвам милиони, не я привлече милиони хора, казаха, какво ви става, той почина 80-те години. Хора ясно си спомняха, почнаха да търсят доказателства, но не намериха. Няма. Или много трудно. А знаеш и тогава и сега много лесно може да се изфабрикуват с помощта на инструменти, като изкуствения интелект. Така. Но има и трета група, която казва, че е починал между тези двете дати. Така, аз запомних 2013, понеже самото му погребение беше много странно. Човекът, чернокожият преводач на езика на глухонемите, поводя да показва неща, които бяха много странни, но това е отделна тема.